и Маркъс Хол. Джон Флагбо взе борбата. Виждате какво става. Джон с първи две точки. Офите и се превръща в крачки. Не бяха отсъдени крачки. 6-0. Станислав Говедаров завършва бър Маркъс Хол. Дига се за три точки. Не сполучи. Станислав Говедаров с първата си борба. Фаул! Фаул на Митко Ангелов. Там не беше свирен. Тройка за Мартин Дурчев. Невероятно начало за Ямбол. Дурчев погледна към коша. Нови две точки за Дурчев. Това е това, че Дурчев започна да вкарва. Костов, страхотен вкарвач. Страхотен просто е. Лош пас там на Юли Радионов. Чавдар Костов се изстрелва. Забивка с Рисиловски става фала. Джонов Уегбо. Юли Радионов. Три точки за Юли Радионов. Барски стреля. Изключително сватбарско изпълнение. Браво! Станислав развенчава защитата на Левски. 18. Димитър Ангелов. Тони Годжинов с борба. О! Невероятно изпълнение! Станислав. Успяха нашите да вкарат. Маркъс Хол. Дурчев. Изключителна работа в защита на Мартин Дурчев. Джон. О! Ами могат. Могат да правят. Бърза атака. Кенрол. И се получава. Хлъзна се там Станислав Говедаров. 5 секунди. Антони Годжино. О! Изключителна. Годжино. Изключителни, изключителни действия в атака. Дурчев. 27 мения на Мартин Дурчев. Джон сега открадна и топката. Бърза атака. И Левски на колене! 29 секунди до края на частта. Намести се Аранд Харпър. Чакай, чакай, че Радионов излиза от игра. Отбора от първите два плейофа. Джеферсън. Изключително. И е отговорно момче. Откраднаха топката Говедаров. О-хо-хо! Сега Джонов Уегбо. Невероятно него Годжино. Харпър. Нарушение на Годжино срещу Харпър. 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 Коши Фрулаков. Хубав пас към Станислав Говедаров. И там капитан там Джонов Уегбов под кошето. А Павел Иванов си разви. Сега Харпър. Край. Константин Папазов. Каква защита опитват още. Максимално агресивни. Мартин Дурчев. Джонов Уегбо. Станислав Говедаров за три точки. Тройка за Станислав. Тройка. Левски много искат. Пу, невероятен! Невероятен! Български треньори. Аран Харпър взе борбата. Погони Васко Евтимов да отива под коша там. Да не отива пред Джон. Кош и фаул. Изключителен. Изключителен Мартин Дурчев. Чавдар просто е. Маркъс Хол. Юли Радионов добре блокира там стрелбата. Много хубав пас. Класика, класика. Публиката, лекция на Гардо. Константин Папазов, виждате публиката. Константин Папазов и ще видите, че не изглежда никак спокоен. Той по принцип е от хората, които не са спокоен. Невероятен Станислав! Мал шанс там. Мал шанс, но невероятна работа вършат ямбулските баскетболисти. Бърза атака за Левски, Павел Иванов. А Павел Иванов. Открадна Джон и топката. Браво на Джон. Втора открадната топка.
Ямбол е далеч по-добрият отбор в този матч. Дурчев за три точки, внимание! Уникален Дурчев! Невероятен дрибъл на Джонов Уегбо. Минута до края на третата част. Удар по лук. Пред очите на рефера стана. Просто му бръкнаха. Пред нашите очи стана. Удара може и да не... Дурчев. Браво на Мартин! Изключителен Мартин! Изключителна защита на ямболския тим. За три точки ще стреля Голди. И вкарва. Лошото е, че вкарва. Най-разжон Флагбо. Джеферсън с 9 точки. Годжино с последни 10 минути. Хауел вкара, там имаше шанс. Виждаме каква защита упражняват Левски. Джеферсън си разигра коня. 11 точки. Хауел е вързан там след заслона на... И пак Джеферсън. Какво па Майк? Фал. Фал на Антон. Там имаше... Няма да коментирам ситуацията. Фал. Джон. Отново лек в начин. Торо срещу него Джон. Вкарва. Джон просто не противодейства. Вдигне ръце. Избяга от Харпър. Сега е Вайло Вучков. И... Изчаква Мартин Дурчев. Дурчев. Джон. О! Изключителен Джон. Рецитал на Джон. Офуегбо там се сблъска. Мисля, че ли е авторитет. Аран Харпър подаде там към... Маркъс Хол. Изключително изпълнение на Хол. 9. Трябва да се вкарва. Поне още 3-4 атаки трябва да играем кож за кож, защото този човек тръгна да вкарва. Ако взе много важна борба. Изключителен Джефер. Случи. Мога да споря изключително много секунди до края на тази среща. Джеферсън отиграе с топката. Стоя Чулаков получи чудесен пас. 91-76. Данчо Бозов. Те показват. Тук Джеферсън беше спрян този път. 93-78. Ще вкара Кресими атаката. Марчев. Извади към Станислав Говедаров. Три точки за Станислав, което се случи. Хиляди по трибуните.